Покоритат първите петли, всеки търкът се не научи. Работа ги чака, няма как, всички вече са на крак. Само младата невеста спи. Тя мързи. Да остане вкъщи по-добре, да скочи, да пренете, да направи малките жълтинки, да плеят цветните гражданки. Тази паничка, молим те всички, бъди ми добричка. Айде, Габи, кой те дава? Който Каже дава храна, прилежава е хляб. О, има ги в града. Петър, стопи помисли, тук си идват без пари. Той премина в приказки скор, денят в този селски двор. Купачите в къщи си прибраха, без Господ да ги чака на софрата. Вечера сготвили ли ти гошките нахранили? Жена се примудат самоумрен. Много искате ви от мен. Първата първи мотика запретна ръка и започна всичко сама да оправя. Пита опече, ядене сготви в тавата, а Богданка стои на столчето и се клати. Айде да вечеряме, елате! Пита ще разчупи тази. По парче на всеки давам. Хайде да видя, даваш ли? Ами на Богданка, тя не заслужава, който не работи, знай не уволнява. Вечеряха на 2 на 3 и сладък сън ги похвали. Богданка я замъчила, разхожда се из двора хляб, отправи поглед към луната, от мъка не заспа ръката. Рано всички се събудиха, спогледаха се и се чудеха, че Богданка пак се излежава и на работа не ще да става. Хайде, Богданка, не се издържава и за работа. Бързо се втяга. Няма ли да жълди сна? Слънцето силно печещо, почернее моето лице. След нея пак към зеленчуковата градина се отправи семейната дружина. И този ден Богданка работа ни свърши. Цял ден
Пред огледалото тя снага се кърше. Огледалце ми, уя кажи, моля те не ме лъжи, коя е най-красивата снаха в селото и в града? Ти, Богдане, си красива, но си много мързелива. Чувам странни гласове, но не знае откъде. Вижи, Богдан. Богданке, песничка по непотей. Богданке, шадни сме! Богданке, гладни сме вече! Богдан да видя. Ovo je вечерата, кажи. О, вечерта е толкова далече. И аз съм гладна от кога. Я парченце хлебеце това. Бу-бу! Хлебът ти бързо пусти. Ей, ще видиш ти. Ох, моя, сякаш ми имаше главата. И аз си почина малко с деца. Обърна се към майка ти кажи тук. В градинката на Слав ще подремнат до обяд.